А! Целих или и стана човек, не човек. Как го Ай, целихме, бе? Как, what the fuck? Братле, взел съм нещо без да разбера. Да, Олов. Целих го и Олов? стана. Черен облак или там Black Heart. Гръб ще можеш? Мгм. Саката се мръдна. Червен кръг Готов, готов. и Братле, топка те на скоро буцана не топка. Червен кръг. Да. Квадрат. Защото да ги изпуснеш не е фатално. Братле, ти Да, аз съм ги взел. много темичка, бе. Гръб? Само дясно са. Добре. Право няма. Майте ще им Ами, граната. виждам хубаво тук. тук. Трябва мръдна. Аз ще го стям. Готов. Лов. Кана. Да. Призма. Да. Отваря. Хайде гръб. Сега ще се обърне. Готов. Готови сме. Мале. Долу. Виж къде бъл който е човек. Добре, сега. Добре, значи да не го ставаме вече. Да. Добре, аз ще мина от другата страна. Иначе така добре го съмвате. Да се бави. Къде демиш фазата? От тази страна, ли? Там дето идва, да. Ето, Дай, дай. Активира спуск уел. Добре, как мога да Той е имюн, ако си извън това. Да. да. Да, Значи да, беше кажа. стандарт краш. Ние аз нищо не му правих. Аз пускам Урса. Това беше много зле. Ми тогава, като ти потреба за тогава Thunder Crash, човек, да. На първа платформа имаше ли Divinity? Не, аз набих 27к. Значи да. И като си извън, това не можеш и Divinity да му правиш. Няма стрелям повече аз. Добър демидж. Демидж е супер, момчета. Аз му бих само два... Механиките сега да почнем да правим и демиджа, сам ще си дойде. Не, демиджа няма какво да му правим, човек. Да. Демидж е супер. най-лесното. Да, това е важно, да стигнеш до демиджа. Защото към някакво време да си отдъхнеш. Да. Аз не искам Супер да решение. отдъхвам. Готов съм. Така... Най-срепия. Така, Скорн. Така. Ногти. Айде, бате. Айде, педерас. Да. Айде, гръб. Обръщам го. Аз съм. Имам към брата. И призма. Отваря. Тя на чисти мопки. Другата врата. Да. Скорн, ногти. И котика. Гръб, Да, който може. Си Мога готов. да чуя. Взимам от От това другата да страна. се пропусна. Добре. Саватун. Мгм. Една пирамида. Да. И БГ. Не, Гръб, лов. гръб. Добре. Отварям. Саватун една пирамида лов. Стана, ходи в дясно. Само там станаха май. Капка. Гръб. Не, още не. Аре, бе, обърни се, бе. Аз ще Няма. взема в началото. Братле, не виждам. Стрелям го. Не, стреляйте го вие. Аз го... Колелото на късмета и мозък. Отваря. Пак, паднах, човек. Връщам се с Thunder Crash. Не, лайп, човек. Не, Прекна, лайп. Не е лайп. Направихте ли го? Да. Мен му Аз бе. имам Някой да дигне Може ти ли вигай. Аз ще го дигна, Имам уел, да, ще уел. Аз не мога да се Къде върна. демиш фаза? Избутам надолу. Там откъде е тук, дошъл. Тук при мен. Добре. Аз съм на долния етаж. той дойде ама- от... Нищо не. Тук трябва да е, бе, бат. Там дете е Бойко, да. Sorry, Will. Идвам. Това чучо в средата. Нямам никакво хеви, братленца, вие сте. Ясно. Стрелям го с това. Аз ще пусна Урса за второто. Човек, Пускам пак Урса. имин бе. Ей, за тук Thunder Crash ще е добре, защото ти е до газа, ама де да знам, че те ще... Чакай само на Айде, белите. следващото. Нямам повече Divinity. Ще убием главата. Так си му трея.
Мраза го това оръжие, човек. Не ми дай ми тук. Нямам Никъв никакъв демидж не хеви, бих брат, тук, аз човек. точно 300 това се кайта. опасявах. С линия фини, човек, за Точно това майката. се опасявах. Не! Може, То... Аз те бутнах. Добре. Найс. може би Да, с Linear Fusion Иванката Катериме има се прав. нагоре. Да видим горе какво е. Да, Аз дайте да видим. съм с Linear Fusion съм, ама... Тук има дупка, да ви мате. Къде е стата тук, бе? Там дето е обелиск. Да, видях. Ага, да. И са Окей. 3. Тук съм. Веско, Майко, ще ме чу. убият. Давай. Трябва да го държите Гръб, уши. който може. Хайв, Гърме го. Така. кана. Мале. Да. Как съм жив, бат. Земя. О, хеви, Добре. найс. Взимам земя. Готов съм за гърба. Земя е кама, давай. Давай. Готов. Кана. Бат, не мога ги оцел тия, защо? Аз ги целя. Ама много са. Аз взимам една Айде, пирамида. гръб. Добре. Лов Готов. Да. и черно слънце. Лов, една пирамида с черно слънце. Не го виждам, при те трябва. Да. Айде, гръб. Няма да стане, бе. Ето го, да. Се. Найс. Нямам хеви. Готов? Имам 2 хеви само. Тук няма нищо. Най-дето са. Какво за истата е важно нещо? Равор. Аз нямам изо, Да. аз съм с Уидъпър. Много пирамиди. Ще му Да. оцеля лицето. Гърба можеш ли? Веско. Да, може. Човече с точка, да, отваря. Няма бат, аз тук ме... Просто Също удръж. Аз мога го дигна. Аз го дигам, Добре. Лицето. Стана, Някой моля стана. гръмни гърба. Гърба. Стана. Браво. Добре. Демидж. Темиш, Къде той дойде тук от средата. Чакай, имам хеви там. От средата дойде, добре. Ам, Аз нямам уел, ма аз не нямам уел. знам къде ще е демидж. Тук Аз трябва. имам Divinity. Може и да е отстрани. Чай да видим. Тия жълтите гръмнети. Ляво, ляво. ляво. Уел. Няма какво да го бия, бат. Има Divinity, да знаете. Среда. Бурса, ще пусна. Момчета нямам. Нямам вече хеви. Сменяме стригата, бе, какво направим? Пускам ви div. Сменяме. Платформа вдясно. Не бите Що е демидж, имюн? не вигай. What? Ма не бие, много сте напред, май. Сега може. Да, много сте напред, човек. Добре, сега за лясата не трябва да се качим, нали? Да. Да Те го се видим. бъда спешъл. Тук има хеви, чак го взема. Добре. Никакъв шанс, момчета, ама... Въдете, да. още стрига, бе, още стрига въдете. бе. Full Още special стрига, имам. изведете Имам още Divinity, стрига. каквото искате. Още стрига изведете, бързо. Червените, жълтите, т.е. някой да стреля, ще ни лайпнат. Гранати. Дигам те. Следващата. Мятате гранати. Така да има овершилд. Някакви супери да имате. Друга платформа. Следващата. Другата платформа. Мамицата му да... Виж, то не пробвате адклис с още стригата, бе. Направо да го биете така. Няма как, демидж, кой ще убие? Няма, Добре, ще братле. стигаме до тук, това е Супер. добре. Добре, да. Линер в смисъл, ще що- пробваме, човек. Да, ако искате с линерки слагайте. Имат по Ня. 20 патрона, човек. Аз друго ще Няма направя. проблем, момчета, няма проблем. Какво си направя? Няма проблем! Какво си Ето, направя? Нямах Златко, хеви, Златко, нямах аз нямах хеви Аз от как две съм фази. направил 1,700,000? и аз 2 фази нямах. С Divinity тук. Аз следвам с Divinity, бе, what the fuck do you mean?
Аз съм готов. Заради I'm си. ready, baby. Имам- Сигурно сте, че си готови? Реди съм, не знам. А вие сигурни ли сте? Какви 3 точки се огледам дали имате ли? Няма. Давай. Човече точка, кана, призми. Готово. Иди да тъпи снайперска. Ногти. Тау, 4. И травелър. Ногти 4 травелър. Тук много мотки имам. Weakness. Blackheart. Резко нищо не каза, ама го гледах. Една пирамида. Weakness, Blackheart, една пирамида. Отваря. Готови са. Готово. Спрете го стреляте, да. Спрете го стреляте. Свържи well. Готово. Слагам. Моля. 94к, това е плеер човек. Някак. Аз нямам чарджи това човек. Той 6 нали. Ако спря да се мърда, ще е много найс. Аз не мисля, че е по-добре, не знам. Уидър хорда бате, верно не стака дамича. Аз ви казах. Не е по-добре, обаче после ще имаме по-добре. Да, това е важно. Аз си за наги не ползвах два патрона и стрелях човек срещу друго линер. Ми да, ще изпълним Колко знак, напрежението трябва да му само чета. няма уидър. Чакай, да сменя сега и за него. Готови ли сте? Не, чакай. Ето, готови ли, готови? Много хеви нюанс. Ти си сега. Капчица. Така. Лов Не, виждам. Готово. и кана. Отваря. Добре, си имам кана и капчица. О, не, бъркал. Аз ставам сега сам. Влизам. Не го виждам хубаво. Готово. Да, човек. Пирамиди. Да. Казай Една по-рано. пирамида и Да. много пирамиди. Колко пирамиди става тук? Една пирамида и много пирамиди. Да. Пирамида е много пирамида. Така. И Веско. ногти. Мен е фокуснал. Не, паднах, фак. Дръжте го. Така, колелото на късмета, хайв. Може ли сега? Значи тук този път проблема бил във вас, момчета. Добре, да е хубаво. Не бе, нищо. Давай. Няма братле, аз спрях. Какво правя? Човек. Ако стана? То се приближи много ли Кости? Златко, пак имаш най-много демидж. Твоя уидър хорд ли влиза първи да е в неговата мека? Може неговия да е бил прав. Не знам, братле. Обаче Рокета прави много по-малко без галито, братле. Много по-малко. Само 150 хиляди, братле. Вече на третия рън не можа да намеря почти нищо, честно ти казвам. Ама този, за да му бъфнеш демеджа, трябва да си стрелнал до него. Местата, човек. Чакай. Да, аз чакам. Изчакайте, спрете. Аз даже и Уел чакам. Чо. Аз Чакай, като гледам влизам, там. откъде е минал?
Пускам рол. Аз пак не смених тъпти бутуша. Сменяме. Супер. Моля. Прискакам от карката. Супер. Смяна. Това е демидж, брат. Аз нямам такива патрони, човек. Аз съм фул почти, брат. На двете. Мисля, сега ще трябва да ви побия малко. Ти резерви толкова лесно, човек. Вие сте получили добре, човек. Да. Банка, влизайте, че аз... Влизам. Готови ли сте? Ле. Не, идвам, спокойно, тук съм. Фокус. Чучо, Тауър. Да. Моля. Не му скачи горе, бе, човек, само. Бате, не му скачи горе. Не ми да. Се взех ногти, май, не знам къде. Какво за не чувам, братле? Тауър и нещо, човек, не знам къде. И... Ногти казваш. Готово. Може би бяха ногти. И човек с черен кръг. Готово. Влиза, Чучо. Влиза. Имаме време да го държат. Капчица. Стрелям. Готово. Ногти. Отваря. Да. Капчите и ногти е друго. Мозък. Стрелям. Готово. Стана. Влизам. Мисля, че сме Нямам готови. време да знаеш. Не, Още не ли? си това. Още ли има? Има време, споко. Има много време. Имам те супер много време, човек. Witness. Не чувам. Много е. Witness. България и човек с черен кръг. Стана, ти си. Това са тебе. Готово. О, не. Някой да отвори. Отварям. Мрак. Добре, отваряйте. Моля някой му дигне. Аз съм вътре. Отивам да го дигна. Аре бе, Къде си? горе стрелите! Ста. Готово. Демидж. Братле, много мобо искам. Добре. Братле, аз нямам нищо. Колко имам уел? Имам уел. Споко. Не, стойте върху това. Аз съм пълен с спешъл. Готово, пусна се, пуска уел. Местим. Втората. Fuck. Раз. Това беше Fatfinger. Нищо, поне се придвижих. Ще пусна супер сега горе. Не. И аз съм супер. Аз съм първи, Ваня. Аз имам 5 Аз съм ракети, първи. имам бат. 5 Аз съм ракети. първи. Погледни тук да имаш, да, някъде. Добре. Точно. Аз не съм бил с помпите, затова се чуда какво става вече. Аз съм първи, Ваня. Добре, да. Стреляме Има те. Divinity. Местим се. Divinity. Divinity има. Пада бат. Вече мога да го духна. Има Divinity. Сменям на Heavy.
А, така, Let's долу. fucking go! Найс, найс. Призми, Или Стрелям. Златко? Не мога, Трем. чак, има колона тук. призма, Да, да. 2 чадъра и скорн. С Gnawing Hunger ги разцепваш, бе. Гръб, който може, Златко. Да. Готово. Оп, heavy, nice. Let's go. Уй, фак. Не. То се спаунавате. Готово. Кой, може да дигнеш бойко? Лайп. Травелър, черно слънце и една пирамида. Що лайве? Какво стана? Защото брехме двама човека от Гръб, нищо. гръб. Един Стрелям, да си. стрелям. Готово. Той вижда. Не, тя на това умря. А, Играйте. ма не, ние Хайв. ревайв винаги имаме човек. Много пирамиди и пак не Гръб, виждам гръб, последното. Добре, Човек, хайф, много имам пирамиди Супер много хиляди. и... Кана. Последните 13 мисля ги казваш. Просто идваме тук ги биеме. Те са последни. Добре. Значи вие трябва да вземете два пъти общо, така ли? Гръб. Последното човек те винаги се тръгне. Сам трябва да ги събера. Или аз да ги Готови събера. сме. Маняк! Три! Минай гръб. Три хевита имам тук, човек! Let's go! Не си бутуште. Къде е демиджа? Е тук. Тук, добре. Ти ли сложиш? Да. Ще пусна тедър. И аз. Своем. Стреляйте си знагите с потедъра. Едно име. Що не се презарежи този човек? Платформа. Първам тедъра човек и нищо не става смисъл. Имам си демидж. Чуем на въпрос. Братле, където стъпя балона? Беше много здрав денч. Това беше много добре, отивам си взема цялата хиляда. За вас беше, за мен Аз и никак. за нагита не набих много. И аз имам Няма- 6 ракети, Абе, бе. няма значение за мен, за тебе. Общия демидж е важен. Да. Ние си помагаме. Нямаше дивините ли? Смисъл, аз го стрелях. Не, имаше. Братленце, let's fucking go, маняк! Знаеш какво му направим? Нямат шанс този път. Аз примерно пускам на първата фаза, ти на втората. Пускам на първото кръгче, ти на второто кръгче и после... Добре, влизам. Призми. Невероятно ще умра, защото са до мене. Не, стане не ви. Призми. 2 чадъра и скорм. Гръб, Златко, можеш? Мога, чакай. Отваря, бързо. Отваря. Аре, бе. Яра бе. Гръб. Да, са. Бах по майката. Ногти, Травелър, Гръб. ногти, Травелър и лоб. Отвори. Ногти, Травелър, лоб. Еми да, ма. Гръб, Златко, можеш? Да. Найс, ти си. Да. По-към тебе обърна. От тази страна няма нищо. Другата са. Ти си другата няма нищо. Братле, паки са накрая, бе. Да бе, тази другата са. Гръб. Не мога. Дай ми секунда. Няма Иване. Аз пак Готово. ще умра, От другата човек. страна ти казах, бе, човек. Нищо, Добре. Тереза. Няма време. Отварям ги, човек. Имате много Отваря, време. бързо, отваря. Имате много време, спокойно. Гръб. Дели ги? Всички дели ги? Да, взел съм ги. Готово са пръснат. Не Готови ли виждам си? нищо, човек. Да. Браво. Let's go. Аз съм на Max Heavy Special, бе. И аз. Не мога да се напомня. Къде е демидж фаза? Ето тук. От тук, от ляво. Али, средата. Не Къде стой са? в- Ляво, стой- ето къде сме ние. Аз ще си Банка пусна не по... Ще си пусна супера, знаете. Ето супер, да. Нямам чарж от лайт. Ето. Имам почти уел. Пускам уел. Има Галхорн.
Аз пак не смених тъпти бутуши. Мене. Супер. Пускам Урса. Моля. 300 камо карахте, супер. Не бързай слава, имам Урс. Мене. Това е демидж, брат. Хубав демидж, да. Аз нямам никакви патрони, човек. Аз съм фул почти, брат. На две Мисля, сега ще трябва да ви побия малко от мен. ти резерви толкова лесно, човек. Вие сте получили добре, човек. Да. Сега Ванко, тук, ако не влизай се ти, че осерем, аз- ще го убием. Влизам. Той ли сте? Лелелелелеле. Чакай, не, тяната още идва. Не, идвам, спокойно, тук съм. Фокус. Чучо, Тауър. Да. Моля. Не мога да се качи горе, бе, човек, не мога. Бате, не мога да се кача горе. Не ми да. Взех ногти, май. не знам какво. Гръб. Какво за не те чувам, братле? Тауър и нещо, човек, не знам какво взех. Ногти казваш. Готово. Може би бяха ногти. И човек с черен кръг. Гръб. Готово. Влизай, Чучо. Влизай. Имаме време да го държат. Капчица. Стрелям. Готово. Ногти. Отваря. Да. Капчи се ногти, е друго. Мозък. Гръб. Стрелям. Готово. Стана. Влизам. Мисля, че сме Нямам готови. време да знаеш. Още Не, ли? не, Има Още ли? време. Има време, споко. Има много време. Имам те супер много време, човек. Гръб. Абе, не толкова. не Много чувам. много е. Witness, България и човек с черен кръг. Спри. Гръб. Да, ти си. Тасър, тебе. Готово. О, не. Някой да отвори. Отварям. Мрак. Добре, отваряйте. Моля някой му дигне. Аз съм вътре. Аз мога. Отивам да го дигна. Добре. Гръб. Аре бе, Къде си? горе стрелите! Ста. Готово. Демидж. Е много мобъл. Демиджа ще е от тук, където съм аз. Добре. Братле, аз нямам нищо. Колко Аз имам имам два галхорна, ще ги пазя да ви бъвкам вас. Имам уел. Споко. Не, стойте върху това. Аз съм пълен с спешъл. Готово, пусна се, пуска уел. Единия галхор ги стреля. Ще Местим пусна хората. Урса. Нямам повече галхорн, да знаете. Свърши Урсата. Пас, пак. брас. Това беше Фатфингър. Нищо, поне се придвижих. Аз сменям носно Ще стрига. пусна супер сега горе. Не. Аз съм супер. Аз съм първи, Ваня. Аз имам 5 Аз съм ракети първи. имам, бат. 5. Аз съм нямам първи. никакво амо, да знаете, затова сменям на стригата. Погледни тук дали имаш на екран. Нямам, аз това го гледам. Добре. Айде бързо. Аз не съм бил с пъмпите, затова се чуда какво става, човек. Аз съм първи, Ваня. Добре, да. Стреляме Има те. дивините. Е така ви Местим пускам се. такова, да не се самопитам. Да Дивините. има овершилд. Стреляйте Дивините те. има. Пада, бат. Не се Вече мога да го дупа. Аре, дай му! Има дивините. Би го педераса! Айде, боянските Сменям курви! на хеви, Викайте сменям на хеви, боянските сменям на курви! хеви. Викайте боянските курви! Така! Браво! Гол! Найс. Let's go. Браво.
И това. Да, резервите бати си оказват определено значение. Да, последната става без опита не му. Машини. Не сме приключили. Май. Не, това е. Сега ще да чест. Е, тук го да честно. Да я знам, ще има някаква музика А. и то се седи тук. Нека Май си трябва си. да нищо не чува. Не. Това ще свети. Ева, сега ще свърши. Дали е бъгнато? Дай ще си бат. Чакайте просто. Хора, бъгна се. Съберете се поне в средата. Те На елате тук. платформата, защото свети още. Се беж, бат. Да, я елате всички тук. И се и биеш. Ей, на това как да стане. Не, човек. Ма то май не го зачете убийството, е. Не, човек. Не мога. Не, човек. Ако се самоубиеме? Чакай, то трябва- лайпваме, аз нямам такова. Токен. Я един да се самоуби да видим дали е добре лайт фейдинг. Нямам токен. И аре да видим какво ще стане. Какво стана? Бъгна пак тази тъпа игра, А бати. дали имаме чекпоинт? Да, това е интернет. Не, според играта не сме го убили. Я елате тук тогава, да я знам. Да, ако всички дойдем тук. Ами имаме дигнак. Не, бъгнато е. Бъдни се. Ето. Виж какво? Лесно е. Пак ще го направя. Да. Не, днес ще го направим пак, човек. Не беше толкова. лесно. Ама не трябва да се случват тия работи. Аре събета ви какво ще стане. Ами то нямаме Какво ще стане? Това е. Ще лайпнем, какво ще стане? Айде на ново. Чакай, ще знае. Може сега да валидира играта кил. Никакъв шанс. Не. Остане това. Найс. 6 милиона. Найс. Веско, благодаря ти, велик си. Аз има някакъв плек. Тук е някой Урса или? Много няма дивини, достатъчно малко damage. дивинити имам. Няма достатъчно да Дивинито свърши. Браво, бе, бат, не маля демидж. Демиджа е много яка, Аз ама имам аз max special, аз съм бе. на нищо съм, братле. Аз имам 16 спешъл. Имам Special Heavy, имам 6. Аз нямам хеви, но имам спешъл 6 и смених на Изенаги. Оп, За тази имам фаза. два пълнителя на дивинити вече. Иване, Не. мисля, че си по-напред. Бе, чакай с нас. Майко... Как ми падна? Да. Оп, още дивинити. Сабато. Да. Чакай, ти си смени посоката. Какво? Много пирамиди, Сабато. Blackheart. Добре. Е, така ще излезеш. Не знам, бе тук. Много пирамиди, Сабато, Blackheart. Добре. Браво. Червей. Призми. Обима. Братле, 2 пъти му удра. Не мога да дигна. Колко има много време. Някой го дигне. Чупено. Аз ще го дигна, аз ще го дигна, аз ще го дигна. Земя, червей, червен квадрат. Земя, червей, Умра. червен Трябва ми хилт. Отвори. Браво. Земя, червей, червен квадрат. Браво. Още едно. Най-тясно зад. Всички са взети. Призма. Готово. Къде са най-вдясно? Той горе, братле. Не бързай. Призма. Дойде, няма ти е казано, не? Отваря. Турновете минаха. Няма проблем. Готово. Не виждам къде е другия човек. Демидж. Имам само Тук, 2 хиляди. тук при Веско. Мобовете убиваме. Аз ще пусна супер, знаете. Аз ще пусна такова. Ще пусна лов.
Идвам, спокойно. Имам време. Пусна супер, чухте ли? Да, да. Ох, много ме наливаме, бате! Слагам Дебил, лъв. майк, Слагам лъв. кой е светил? Местим се. Ще пуснем от тук. Не, няма смисъл, че го пазя за Last Phase. Трябва да имате дивините. Не виждам нищо, ама Добре, давай. готово. Вижте заемо, тук имам принцип много. Аз нямам, обаче имам супер. Аз имам и Special и Heavy. Едно от 9 тията ракети, гониш. 9 ракети. А, Пускам Уел тук на първото. сто супер аз. Ти в средата, за да хванеш и двете. Пускам ви дивините. Има още малко дивините. 40 патрона. Готово. Не мърди. Стойте. Айде, готово е. New objective спис. Найс. Ние сме Чакай, най-добрите, бе, бате! От два пъти го не го дам. убихме. Два пъти подред. Да ляга да спи. По-ми даде май. О, Не ми катаклизмик, даде. бате! Пулс ми даде. И на мен класа е. Какво, минахте ли Аз съм Caretaker? с пулс. Да, два пъти. Ди... С какво убиехте? Аз нощи се мъчех 4 часа на него. Супер лесен е, братле. Супер лесен е. Той е лесен, обаче трябва да набиеш бая демидж. Не ми е... Като играеш с Златко и с Вантаба. Или нерфи, бе. Майка, аз- вижте пулса. Пари Я- лайн. Какво, да Много е зле, стримни- човек. Стримните?